Ревизия на предходната власт, промяна на настоящия модел и спешни мерки за предпазване на страната от бъдещ пик на пандемията. Много цели за 2 месеца и един министър. В студиото на Събуди се е служебният министър на здравеопазването, доктор Стойчо Кацаров. Добро утро. Добро утро. Преди всичко да поговорим за индийския щам на коронавируса. Той беше регистриран в страната ни преди няколко дни. Това в перспектива какво означава за България? Означава по-голям риск от следваща вълна. В момента подобни проблеми има в други страни в Европа. Великобритания, Русия, Португалия. Това означава, няма място за паника, но означава по-голям риск. Това, което мен най-много ме разтревожи в случая, е много късната реакция на здравните власти. Как си обяснявате? На 21 април е постъпила пробата за изследване. Ние разбрахме за нея на 17 юни. Това са почти 2 месеца. Пробата е взета на 5 април. Стояла е 15 дни в Плевен. След това е транспортирана в София, където стояла още 15 дни преди да бъде изследвана. И ние научихме, както казахте, на 20 април. Попитах защо. Кой определя сроковете, кой определя какъв процент проби се вземат, откъде се вземат, как се транспортират, в какви срокове. Оказва се, че няма разписана процедура. Това е един случайен, хаотичен процес. Понеделник ще има такава процедура. Но това е трябвало да бъде направено още миналата година. Кой трябва да поема отговорност за този хаос? Хората, които са управлявали преди мен системата. Здравния министър и Центъра за заразни и паразитни болести. Професор Кантарджиев. Да. Каква част от пробите се секвенират? Или т.е. каква част от всички проби, които се взимат в България, попадат под този анализ, който е установил тази една проба? От понеделник ще се секвенират 10% от всички проби. Това е разписанието на Европейската комисия, нали така? От понеделник това ще бъде въведено с моя заповед. 10% от всички проби в страната да се подлагат на повторно изследване за установяване на щам. А преди вашата заповед от понеделник какъв е бил процент? Какво показва? Няма нормативно установен. Около 1% са събирали от пробите, но това не е изрично указано никъде. Освен професор Кантарджиев, друг ще бъде ли наказан за това? Не, никой няма да бъде наказан, просто това нещо ще бъде поправено незабавно. Защото сами разбирате каква реакция може да имат властите, ако научат 2 месеца по-късно какво трябва да направим. Смисъла да го изолираме веднага е да можем да ограничим контактните хора, карантин, да ограничим разпространението на опасния щам. Това е смисъла. След 2 месеца... Конкретния случай това вече е безсмислено. Да, това нищо не може да направим. Допускате ли обаче, че този вирус вече се разпространява от нас с по-бързи темп от просто един човек, доказан по този начин? Напълно е възможно. Напълно е възможно, защото... Имате ли други потвърдени проби? Не, напълно е възможно, защото той се среща, той вече е изолиран в голяма част от страните в Европейския съюз и ние не сме на изолиран остров, така че няма да е изненадващо, ако получим и нови проби. Но ще кажа още веднъж единствения начин най-ефективният начин да се предпазим от разпространението на тези щамове е да се вакцинира. Темповете на вакцинация обаче, ако останат такива, каквито са в момент, кога очаквате нов пик? Експертите очакват през есента да има нов пик. Сега аз не мога да ви го обещая, нито да ви обещая, че няма да има такъв пик. Едно от нещата, които ми липсва, за да мога да направя по-добра прогноза, е оценка на това колко души вече са се срещали в нашата страна с вируса. За съжаление, по този въпрос абсолютно нищо не е направено до този момент. В понеделник ще представя пред медиите една презентация, проучване, направено от частна компания, което ще ни даде една първоначална представа за това колко души в страната са се срещали, но междувременно вчера проведох разговори с представители на софтуерни компании, които пишат софтуер за лечебни заведения и планираме заедно с тях мащабно проучване в цялата страна, което се надявам до 2-3 седмици или най-много месец да ни даде тези толкова важни липсващи данни, каква част от населението е придобила имунитет до този момент, независимо дали чрез вакцинация или чрез преболедуване. Тогава можем да дадем по-точна прогноза и да ви отговоря по-конкретно на въпроса кога би могло да има такава вълна, но тя може да бъде и през лятото. В началото на мандата си обаче вие заявихте, че сте възложили подобно проучване за това колко българи са срещали с вируса и резултата се очакваше в средата на юни, т.е. сега. Какво ви забави? Забавиме това, че няма абсолютно никаква подготвена предварителна информация. Аз даже попитах по повод на това забавяне с регистрацията на индийския щам. Казах, дайте да видя аналитичните доклади, които са постъпвали в Здравното министерство
от свързани с разпространението на COVID през последната година. Няма нито един. Нито един аналитичен доклад, свързан с вакцинации, изследвания с PCR, изследвания с други хоспитализации, смъртност и прочее. Аналитични доклади, които да анализират причините за това нещо, да анализират как здравната система е реагирала. Затова и едно от нещата, от първите неща, които възложих на Националния център по обществено здраве и анализи, е да направи такъв анализ. Защото ако ние не сме наясно къде сме сгрешили през тази година, а ние сме грешили многократно през годината, рискуваме да повториме същите грешки и при следваща вълна или при следващ вирус. Никой не може да ни гарантира, че няма да се появи и друг. Експертите казват нов пик през септември. Какво обаче трябва да се случи, за да бъдат затегнати мерките? Разработили сте някакъв механизъм, който да автоматизира процеса по това кога и какво затваряме? Да, опитвам. В момента го разработваме този механизъм, както по отношение на мерките в страната, така и по отношение на гражданите, които влизат в страната. Аз искам да бъдат публикувани прозрачни, видими правила, така че да няма изненадващи заповеди, да няма среднощни пресконференции, затваряме от утре това. Предварително да бъде ясно. При тези показатели ще се случи това, при тези показатели ще се случи това. Дайте ни пример. При кои показатели какво ще се случи? При тези показатели на другите страни хората могат да влизат без тестове, при тези показатели с тестове, а при тези ще бъдат поставени под карантина. Това е ли някакви логика. Примери вече в тази посока, някакви първи стъпки? Аз ще представя на вниманието на всички цялата концепция, преди да бъде обнародвана и обявена като заповед. Това ще стане в кратки срокове. Трябва да бъде направено по този начин, да бъде предвидимо, но по-важно от това е да подготвим здравната система за следващата вълна. Ако има такава, трябва да сме готови. Може и да няма, дай Боже. Какво ще е първото нещо, което според вас трябва да бъде затворено, ако се регистрира такова увеличение на заболелите от COVID? Те възможностите не са кой знае колко. Затварят се най-рисковите места. Там, където има най-голям поток от хора. И където е възможно, разбира се. Градският транспорт очевидно не може да го затвориш, макар че той е... Вие какво първо бихте затворено? Аз предлагам да не политиците да не казват, да казват експертите. Тези, които разбират от тези неща, те да кажат, има механизми да се оценят рисковете, да се подредят. Затова ви дадох пример, нали? Градският транспорт е място, където много хора се срещат, но не може да го затворите. Има други места, където не се срещат чак толкова много скоро хора, но могат да бъдат ограничени. Но ако не искаме нищо да се ограничава, просто трябва да се вакцинираме. Това, което ми харесва в процеса на вакцинация последния месец, е, че значителен брой възрастни хора са се вакцинирали. Значи, в началото на годината до към средата на май са около 400, малко над 400 хиляди души са, възрастни над 60 години са се вакцинирали. За последния месец са се вакцинирали още толкова възрастни хора. Значи, около 800 хиляди души, по една вакцина, това са хора, които са получили поне по една вакцина, 800 хиляди души, ако продължаваме с тези темпове, може би след около 2 месеца, тази най-критична част от нашето население, където смъртността е най-висока, ще бъде защитена, което ни позволява да не прилагаме чак толкова строги мерки. И все пак в общ план страна ни на последно място в Европа 10% горе-долу са вакцинираните у нас. 50% мисля, че е летвата, която гоним. Вчера бившият здравен министър Костадин Ангелов ви нарече антиваксери, че всъщност вие в момента защитавате тези, които в времената, в които не сте били здравен министър, са били чужди за вас. Приемате ли тази критика? Не. Това изобщо не е вярно. Думите всъщност не са само негови. Ето доктор Аспарух Илиев, който завежда лабораторията по инфекции към университета в Берн, тук в студиото на Здравей България преди дни каза, създаде се масова култура, която отрича проблема, маските и вакцинацията. Бих искал да припомня на доктор Кацаров, че той беше един от моторите на този скепсис. Приемате ли, че преди сте били част от проблема, а сега искате да си може част от да цитирате? Може ли да цитирате мои думи, които съм казал, че хората не трябва да се вакцинират? Не, но мога да цитирам ваши думи, в които. Предполагам, че към днешна дата биха могли да бъдат разчетени двояко. От 28 февруари миналата година свински и птичи гриб бяха много по-опасни, но нямаше такава паника. От юни тази година, от гледна точка на капацитета на системата, болничното лечение на пациенти с COVID-19 е в рамките на статистическата грешка. Ако не беше медийната истерия подклаждана от заинтересованите лица, здравната система най-вероятно нямаше да отчете COVID-19 в годишните си отчети. Точно така беше. Точно така беше тогава. Смятате ли, че това към онзи момент по-скоро е
подбудило хората да са скептични COVID-19? Не чух да ми казвате за вакцинациите. За вакцинациите конкретно не. Говоря не, защото казахте, че съм бил антиваксър. Това е цитат от бившия здравен министър Костадин Ангелов. Да, затова казвам, че не е вярно. Цитирате неща, които не са верни. А скептицизма ви като цяло към COVID-пандемията, приемате ли го като критика към вас, която идва от различни посоки? Не го приемам, не го приемам като критика към мен, защото във времето, цитирате феврари месец, преди въобще да бъде регистриран в България такъв вирус. Да, затова казвам, че и сега повтарям същото. Смъртността от тези разновидности на грипа наистина е по-висока, отколкото коронавирус. А по отношение на това състоянието на здравната система през пролета на миналата година, ние имахме по няколко души заразени, ако си спомняте, когато беше блокирана цялата страна. Когато хората трябваше да попълват декларации, за да напуснат града, в който живеят. Имахме заразени от порядъка на 20-30 регистрирани случаи. Така че аз не виждам нищо. Неадекватна е била реакцията на властите тогава, а не моите думи. За да се поправи проблема, ако е правилно така да го дефинирам, с малкото вакцинирани в страната ни, какво трябва да се предприеме и то в спешен порядък? В началото на годината имаше недостиг на ваксини. Имаше скандали около една от ваксините. Липсваше здравно-информационна кампания. Това доведе, може би, съвкупност до едно такова негативно отношение към вакцинацията в страната. Тая създадена психологическа нагласа е много трудно да бъде преодоляна. Ние полагаме усилия в момента да организираме адхок такъв тип здравно-информационна кампания. Получаваме подкрепа както от Европейската комисия, така от Световната здравна организация, така и от много наши компании и организации на компании за включително и от медии получаваме. И аз съм благодарен и на медиите за това, че помагат на този процес, че било чрез репортажи, било чрез излъчване на клипове, за да убедим колкото може повече хора, че ефективният начин да се предпазим не е дистанцията и не е маските, ефективният начин да се предпазим е вакцинацията. Сега има много повече информация за ваксините, отколкото в началото на годината. Когато страховете можем да кажем, че са били и основателни, но днес може да се види, че може би над 2 милиарда души от населението са вакцинирани. И всъщност, ако наричаме това изпитване, то това е най-изпитаното лекарство. Разпоредих в тази връзка, за да няма спекулации, за да не се мисли, че някой нещо крие, разпоредих на агенцията по лекарствата и да бъдат поставени на интернет страницата и на нейната, и на Здравното министерство, кратките характеристики на всеки един от тези, на всяка една от тези ваксини, така че всеки, който желая да може да прочете какви са възможните желани и нежелани реакции. Освен това, разпоредих да се качат и всички съобщения за нежелани реакции, които имало в страната. За да не мислят, че някой нещо крие, да, ето това са. Няма нито един случай нито един смъртен случай, свързан с вакцинация в нашата страна, официално разкрит или доказан до този момент. А обмисляте ли стимули, за да насърчите вакцинацията? От туристическия бранш предложиха да давате 50 лева на всеки вакциниран, хем да се стимулира туризма, хем хората да имат малко по-голяма мотивация да се вакцинират. Бихте ли прегърнали подобна идея? Да, това са неща, които наистина се дискутират в момента. Обаче аз си мисля така, какъв по-силен стимул мога да ви дам от това да спасите собствения си живот? Очевидно, хората не са убедени в това. Кой е по-големия стимул от това нещо? Трябва ли като на изборите да раздаваме кебабчета, за да се вакцинира, за да предпази себе си и близките хората, които обичат, да му дадем пари, кебабчета или някакъв друг материален стимул? Аз знам, че го... Виждам, че го правят в други страни. Разиграват лотари, но нещо вътре в мене се бунтува срещу тая работа. Аз продължавам да съм силен привърженик на това, че хората трябва да го направят, да вземат това решение с разума си. А не под влиянието на емоция. Не искам да ги подкупиме, за да се вакцинират. Да. Тя е доброволна, тая ваксина. Става дума за техния живот. Хора, вземете го
помислете, разумно помислете, преценете. Вижте, публикували сме всички рискове, вижте ги, преценете. Вижте и колко души умряха през последната година. Ние имаме катастрофални показатели по отношение на общата смъртност. Ако сред вашите близки или хора, които познавате, няма много такива случаи, погледнете данните на Националния статистически институт. С 15,5 на 1000 коефициент на обща смъртност 2019 година, ние сме на първо място в света. През 2020 е 17,8. От началото на тая година беше достигнал до 22 на 1000. Това са показатели, които България не са умирали толкова хора от Първата световна война. Става дума за живота ви, не за... Преценете сами рисковете. Ако може да не ви е засегнало, но ние не сме сигурни, тъй като вирусът е нов и непознат. Не сме сигурни, има хора, които го карат леко, но никой не може да ви гарантира, че вие сте сред тези, които ще го прекарате леко. Така че, ако искате да сте по-спокойни за вас и за близките си, поставете си ваксина. Да, поставете. Аз си поставих, нищо ми няма. Ето ме тук в студиото. А защо си поставихте едва сега? От няколко месеца ваксините са достъпни в България. Поставих си я сега по няколко причини. Първо, защото боледувах. Имах висок титър на антитела. Ми изминаха 6 месеца от боледуването, в което не се препоръчва да се поставят ваксини. Второ, защото често вашите колеги, нали, аз отправям призиви да се ваксинират хората, те ми казват, ами ти ваксинирали си, аз казвам, аз не съм и почвам да обяснявам, защото съм боледувал преди еди колко си месеца. Тоест, под обществен натиск това се ваксинирате време, или това време, това време отмина и на трето място, разбира се, за това, че ваксината дава допълнителна гаранция и предпазва. И на четвърто място за това, че сертификата, който получавам, ми дава възможност да пътувам извън страната, без да си правя допълнителни PCR тестове. На пето място, че, нали, човек трябва и пък и с примера си да покаже. Не може само да казваш, ето аз съм го направил. Както виждате, нищо ми няма. Имам две ръце, два крака, нищо не се е случило. Не болеше. Стана бързо и лесно. Не съм пререждал никого. Призивът ви е ясен. Хората да се ваксинират. Достатъчно ваксини има. Обаче, много ваксини у нас предстои да им изтече срокът на годност. За какво количество става въпрос? Не са толкова. Много става въпрос за ваксини, които изтича срока на годност в края на август, в края на септември. Около 400 000. Има достатъчно време тези ваксини да бъдат направени. Имаме възможност част от тях също да дарим на съседни държави. Много настоятелни молби имаме от няколко държави. От Северна Македония, от Косово, от Босна и Херцеговина, от Молдова. И ние полагаме междувременно усилия да получим съответните съгласия от Европейската комисия, от производителите на тези ваксини, така че да могат да бъдат дарени или продадени на тези държави. А страната ни ще загуби ли пари от това, че подаряваме ваксини? Ако подариме ваксините, парите, които плащаме за тях, ще ги загубим. Да. Няма как да ги продадем, защото по закон... Можем да ги продадем, но за това трябва съгласие на Европейската комисия и на фирмите производители. Тук се сблъскваме с такъв, с такъв проблем. Фирмата, която произвежда ваксините, не бърза да дава съгласие, защото всъщност ние ще изнесем техните ваксини на пазар, на който те могат да ги продадат. Те вече веднъж са ги продали на нас и ние им казваме, разрешете да ги предоставим дори безвъзмездно на другия пазар. Всъщност ние по този начин отнемаме част от... Но това са правила, които са написани не от нас. Ние трябва да бъдем... Ние сме принудени да ги спазваме и да се съобразяваме. Започнаха да се появяват и първи сигнали за злоупотреби с вакцинация, а именно раздаване на сертификати без да извършна вакцинация срещу определена сума. Подавани ли са подобни сигнали към вас? Не. Аз поне не знам. До мен не е стигла такъв официален сигнал, но виждам, че има репортажи в медиите за такъв, за такъв тип неща. Какво да ви кажа сега? Нашата роля в този процес беше максимално бързо да организираме издаването на европейския сертификат. Успяхме да бъдем една от първите страни в Европейския съюз. Но на границата по отношение на европейския сертификат обяснява, че няма таблети, които да могат да разчитат един вакцинационен сертификат, дали е истински или не. Тоест, ние отново безконтролно допускаме хора, които твърдят, че са вакцинирани, но вие знаете, че фалшификацията на този документ не е нещо, което би представлявало трудно за този, който иска. От РЗИ Благоевград. Не знам защо нямат таблети. Това... Има таблети, но те не могат да четат баркода на вакцинационните сертификати. Тоест, на практика те трябва да разчитат на съвестта на хората, които им представят един вакцинационен сертификат, без те да могат да го разчитат. Това ми звучи странно, защото според мен
Този QR код може да се прочете и от мобилния ви телефон. Това не е някакъв специализиран, кой знае как. Това е обикновен QR код. Техни думи, вероятно софтуера може това, би не е достатък. Аз ще го проверя това нещо, защото вероятно някой не си е свършил работата. Разпоредил съм не само да се осигуря достатъчно такива устройства за всички гранични пунктове, но съм разпоредил на моя заместник свободни щатни бройки да бъдат прехвърлени, за да бъде увеличен капацитета предвид летния сезон, в който ще влизат повече хора, но това ще го проверя специално в пунктовете за Благоевград, защо е така и кой е позволил това да се случи, защото според мен това е някаква недомислица. Това не би трябвало да е така. За да завършим темата за вакцинациите, какво е вашето становище по отношение на вакцинацията на децата, тези над 12 години, поне на първи етап? Не е моя работа това нещо. Има си, това е лекарство, има си експерти, специалисти, те да преценяват. Това, което знаем ние, че в кратката характеристика на една от ваксините е записано, че може да се прави и при деца между 12 и 18 годишна възраст. Нека медиците да преценят дали трябва да правят и на кой да правят. Изобщо политиците, колкото по-малко се месят в този процес, смятам, че е по-добре. Заговорихте за политици, за това ще ви задам въпрос. Политическо ли беше решението за отстраняване на професор Кантарджия? Вие казахте, няма незаменими хора. Това е част от обосновката, която дадохте за неговото пенсиониране. А на фона на това, че колегите ви от Лекарския съюз го предложиха за орден Стара планина, готови ли сте да преосмислите решението си? Първо използвахте думата отстраняване. Думата е пенсиониране. Поправим се. Да. Не виждам орден. Орден, според мен, се дава и трябва да се дава за някакви изключителни заслуги към страната. Аз не виждам нищо изключително в това да пенсионираш един държавен служител. Кое е изключително? Но то заслугата не е за това, че вие сте го пенсионирали, а за това какво той е свършил преди да бъде пенсиониран. Да, какво е то? Вие трябва да ми кажете. Не, защо? Вие твърдите, че е свършил. Това е оценката на Българския лекарски съюз за неговите големи заслуги след сферата на здравеопазването. Изключителните заслуги за управлението на кризата. Това е последното нещо, което се случи в нашата страна. Той беше част от предизборния щаб. Заедно с те стояха най-близо до Бойко Борисов и го съветваха през цялото време. Единственото изключително нещо, което се случи по управление на кризата, е изключителната смъртност, която регистрирах. Ще има ли други отстранени от националния оперативен щаб? Пак използвате думата отстранени. Пенсионирани. Няма други не, отстранени. Не, говорим вече за отстранени, аз не за пенсионирани. Не съм вие пенсионираните сте ги пенсионирали. Не съм отстранил никого. Пенсионирал съм един държав. Но сте го пенсионирали заради възрастта или не, заради... Не, заради възрастта. И не е единствения, който е пенсиониран. Колко души са били пенсионирани? Не съм ги броил. Това е политика, която провеждаме. Смятам, че е правилно. Човек, когато навърши пенсионна възраст, да се пенсионира, млади хора да влезат. Имаме нужда от такъв тип промяна също. В тази връзка бихте ли окуражили премиера Стефан Янев да пенсионира ваши колеги министри в Министерския съвет, които са на пенсионна възраст? Това няма нищо общо. Говорим за... В единия случай говорим за държавен служител, в другия случай говорим за министър. Принципът не е същи. Това са различни неща. Добре. Значи това да управлявате, все едно да ми кажете, бихте ли окуражили да се пенсионира Бил Гейтс, например, или това е съвсем друго нещо. Едно е да бъдеш служител, държавен служител на държавна работа, съвсем друго е да ръководиш. Разбирам, принципа се чете различно в различните случаи. Се чете, това са различни принципи. Не е един принцип, който се чете, не е двойно отношение. Моля ви, не правете такива внушения. Казвам, не че това са, това са различни неща. Нямат нищо общо. Е това да възложиш на някого, пенсионирайте Джо Байден. Това са различни неща. Просто е неуместно да се сравняват дори. Предвиждате ли кадрови промени и в Пирогов след проверката на здравната каса, която тече там? Не предвиждам кадрови промени където и да било. Не съм планирал кадрови промени. В случая тези две болници, за които се заговори през последните няколко седмици, са проблеми, които аз съм получил. Не съм предизвикал. В единия случай, много преди да стана министър, са се случили тези неща. За болница Лозен изговорят. Да, точно така. Във втория случай проблемът също е привнесен. Той е от изнесените от един от членовете на съвета на директорите данни за тежки нарушения, които се потвърдиха, между впрочем, при извършената след това проверка. А съмнението за нарушение случая, Пирогов? И в двата случая аз съм принуден да взема решение, дори съм принуден от политически лидери. Проблема е поставен на това политическо ниво. Единственото решение, което аз мога да взема като
принципал на тези лечебни заведения, ако съмненията за извършени нарушения се потвърдат, да смена управителните им органи, което съм и направил. В Пирогов тече проверка за фалшиви хоспитализации. Те биха ли ви дали основания за подобно решение? Въобще на какъв етап е проверката? Имате ли повече данни там? Аз не извършвам проверките. Тя е на Здравната каса, отбелязвам. Здравната каса е независим от мен орган, не е ни управител, избран от предишното Народно събрание. Те работят по свои правила, по свои планове и прочие. Ако те установят при проверка на която и да е болница, че са фалшифицирани документи, че са извършвани фалшиви, че са отчитани в хоспитализации, които реално не са извършвани, ще действам по начина, по който съм действал винаги. Няма значение как се казва болницата. В случая, това, което не разбирам, е, че тече някаква проверка. Тя не е завършила, а изведнъж в студията на различни телевизии започват да обсъждат кой крив, кой прав. Ма моля ви се, това само ме кара да си мисля, че някой е гузен. Защото ако Здравната каса прави вероятно по 3-4 проверки годишно на всяко лечебно, ами ако за всяко от тях излизат по телевизията да обясняват ние до къде ще стигнем, не е ли най-нормалното, като приключи проверката, ето документите, приключи, приключи, защо се обсъжда по телевизията? Да не би някой да е гузен, да не би някой да иска да каже нещо, което не може да се установи с проверката или нещо, което е различно от това, което се... Задайте си този въпрос. Вие така ли смятате? Защо не завършва, защо не просто тихо и кротко тече си? Това е регулярна проверка. Приключва, ето ги документите, разписва си и приключва. Подобни регулярни проверки за фалшиви хоспитализации имате ли информация къде друга да текат? Аз ще настоявам да бъдат проверени колкото се може повече болници за това нещо. Ще настоявам и за нещо друго, което също смятам за важно. Да се изработи и внедри механизъм, който да не позволява да се сключват такива неща. Здравната каса работи в момента по такъв механизъм. Имам уверенията, че до края на месеца трябва да бъде пуснат. Ние като потребители да получаваме информация на свое приложение на телефона всеки път, когато на наше име се регистрира дейност. Това според мен ще е достатъчно, за да прекрати подобна практика за бъдеще, и това би била най-ефективната мярка, нали, включвайки и потребителя в контрола. Болница Лозенец вече е с нов директор, доктор Радосвет Горнев. Спокойни ли сте с него, начело на тази болница? Спокоен съм, защото не съм. Защото проверката отстрани ръководството на всички тези схеми, за които вие разказахте, вероятно са участвали и друг част от персонала на болницата. Сигурни ли сте, че хората, които продължават да работят там, са чисти по тази линия? Нямам данни да са били свързани с това нещо. Вие да имате ли? Не, питам. Не, да не излезе така, че правим някакви тук... Не, просто питам, защото когато се извърши една трансплантация, такива, без да съм лекар, предполагам, че в нея участва, освен директора, вероятно и други хора. Нямам такива данни за тези хора. Никакви данни са съучаствали за тези, които са в съвета на директорите. Никакви данни за каквато и да било съпричастност. Всички материали, с които съм разполагал, съм предал на МВР. И се надявам те да извършат, и те знам, че извършат необходимите действия по проверка на всеки един от тези случаи. Както и на случая с пререждането на трансплантиране. Нали? Човек на висш държавен пост се прередил от други, които са били преди него в листата на чакащите, които са били в много по-тежко състояние и са имали много по-голяма от гледна точка на времето потребност да се направи. Разбрахте ли кой е поискал това пререждане? Аз знам, но той не си признава. Кой е? Няма да го кажа. Нека той да си каже. Той вероятно няма да си каже. Да, така излиза, че директора на агенцията го е направил, което не е така. Директора, сигурно знам, че е той. Това директора е вече на агенцията, директора на агенцията е един добър човек, но лош администратор. И на финала ще има ли пари за медиците на първа линия? Преди няколко дни вие казахте, че парите са гарантирани до май. Вчера бившият премиер твърди, че са заложени в бюджета. До кога ще има пари за хората, които са в най-яростната битка с болестта? Ще ви кажа сега няколко неща, които трябва да станат заедно с парите. По отношение на парите в бюджета са разчетени до края на май, дори не стигат да бъдат платени. Толкова са. Затова имаше призиви към предишното правителство, когато имаше Народно събрание, да бъде внесена актуализация в бюджета. Защото ние, бидейки без парламент, дори да има приходи в хазната от данъци, осигуровки и такси,
те не могат да бъдат харчени, защото в разходната част на бюджета не са заложени. Това, което са заложили, не стигна дори да се плати до края на май. Ние сега събираме от икономии на други средства, пренасочваме пари от други места, за да може да изплатим май. Същото нещо ще бъде правено по отношение на юни, юли и август. Нито съм спирал парите, нито така са. Това получихме, това е състоянието. Ще се търси и ще се намери, убеден съм, решение в тази посока. По-важното е друго. Преработихме изцяло програма, с която ще финансираме с около 130 милиона почти всички държавни общински болници, които са приемали пациенти с COVID, за да могат да оборудват своите отделения, за да могат да оправят кислородни инсталации и други неща, да направят стаи, в които да могат да се изолират хора, да обособяват потоци и да се подготвят за евентуална следваща вълна. Поисках от Лекарския съюз и Здравната каса да ангажират повече извън болничната помощ, която, ако си спомнете, миналата година в голяма степен не взе участие в битката с вируса, като осигурят повече дейности и повече финансиране. Да премахнат този абсурд с 24-часовото разположение на общопрактикуващите лекари, за да може да гарантираме работата на неотложна помощ, която е много важна в случаите с коронавирус. Осигурили сме достатъчно медикаменти, включително и от новия вид антитела, които ще могат да се прилагат на хора, които имат проблеми с вакцинациите. Така че се извършва тази подготовка и ще завърша с това. Тази подготовка ще бъде направена, но можем да си спестим много главоболия, ако се вакцинираме. Благодаря ви. Доктор Стойчо Кацаров, студиото на Свободи се. А ние продължаваме напред.